Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Образователното министерство обяви при какви условия могат да се върнат в класи големите ученици. Ако училищата осигурят със собствени средства тестове за учениците от 5-ти клас нагоре, те ще могат да се върнат в училище още преди Министерството на образованието и науката да е предоставило безплатни, съобщиха от МОН. Издадени са насоки за обучение и действие в условията на извънредна епидемична обстановка в училищата. Промените вече са подготвени в МОН и са изпратени за съгласуване в Министерството на здравеопазването. Частните училища, които са регистрирани в българската образователна система, получиха безплатни тестове за децата от 1 до 4 клас и ги върнаха в клас едновременно с всички останали. Синдикатите не одобряват предложението на Министерството на образованието и науката учениците от 5 до 12 клас да се върнат по-рано в училище с тестове, платени от самите учебни заведения. Причината е, че в училищните бюджети няма достатъчно средства за това. В позиция до медиите от Синдикат образование към КТ Подкрепа са категорични, че тестовете за всички ученици и учители, ако станат задължителни, следва да се осигуряват от държавата. Това сподели председателя на синдиката Юлиян Петров. Повод за коментарите стана съобщение на Просветното министерство, в което се казва, че ако училищата осигурят със собствени средства тестове за учениците от 5-ти клас до 12-ти клас, те ще могат да се върнат в клас още преди Министерството на образованието и науката да е предоставило безплатни тестове. Изборите в България официално приключиха, когато ЦИК обработи 100% от изборните протоколи. Така вече може да се изчисли каква ще бъде държавната субсидия за политическите субекти. Ето какви средства ще получават различните партии в парламента. Продължаваме промяната събира 25,67% от всички подадени бюлетини, което означава, че може да разчита на 5 385 128 лева субсидия. Втората политическа сила ГЕРБ СДС получава 4 771 648 лева държавна парична подкрепа. ДПС пък ще разполага с близо 2 730 000 лева, а БСП с 2 142 528 лева. От Има такъв народ, които имаха план да намалят субсидията на 1 лев за глас, ще разчитат на малко под 2 милиона лева. Демократична България ще може да разчита на почти 1 336 000 лева. Изненадата пък в парламента партия Възраждане ще получава малко над 1 милион лева. От извънпарламентарните партии субсидия ще получават само ВМРО, които се явиха самостоятелно на тези избори, и това им донесе 226 522 лева. Изправи се БГ, ние идваме, събират повече гласове, но те пропускат помощ от 480 400 лева, защото са коалиция. Кметът Димитър Николов е готов да внесе в Министерството на здравеопазването заявление за получаване на предварително съгласие за създаване на специализирана болница за активно лечение на детски болести в Бургас. За тази цел му е нужна и подкрепата на местния парламент. Така документите могат да бъдат доукомплектовани и изпратени през месец декември тази година. Община Бургас възнамерява да осигури средства за изграждането, обзавеждането и оборудването на лечебното заведение, като използва всички възможни източници за финансиране, безвъзмездни грантове по оперативни програми, кредитни средства и при необходимост собствен ресурс извън вече инвестирания. Конкретното структуриране на специалностите по клиники и отделения, както и евентуалната им промяна, ще бъдат финално уточнени след приключването на първи етап от дейността на чуждестранния консултант на проекта, което следва да се случи до края на ноември тази година. Понастоящем се предвижда създаване на специализирана болница за активно лечение на детски болести, лечебно заведение за болнична помощ от трето ниво на компетентност. Правителството отпусна пари на Бургас за изграждане на елементи от общинска пътна инфраструктура. Средствата са от бюджета на Министерството на икономиката по реда на Закона за насърчаване на инвестиции.
Рехабилитацията на района ще осигури безпрепятственото транспортно обслужване на 5 квартала по план Север и на голям брой урегулирани поземлени имоти, част от които към момента са застроени, а за други има инвестиционни намерения и издадени разрешения за строеж. Рехабилитацията на трасето е от изключителна важност за осигуряване на безопасен и безпрепятствен автомобилен и пешеходен достъп до прилежащите предприятия, намиращи се там. Новоизградената инфраструктура ще бъде собственост на община Бургас. Инфраструктурата се изгражда във връзка с изпълнението на сертифицирания инвестиционен проект, изграждане на производствено-складова база и разширяване на производствен капацитет. Екопроекта за събиране и управление на зелените отпадъци спечели община Камено. Той ще подобри усвояването на растителния отпадък от селско-стопанската дейност, посочи кметът на Камено Желю Вардунски. Проектът бе обявен на извънредната общинска сесия. Основните точки, които извеждаме, това е финансирането на проекта, който спечелихме за зелените отпадъци. Една от точките е за съгласие за запис на заповед. В Камено зелените отпадъци просто нямахме къде да ги изхвърляме. Знаете, ние сме селски район, не само в Камено, и в общината. И много средства давахме за депонирането им на сметището. В момента ще можем да ги чипираме, да правим компост, нали, и да се раздава на селски стопани и да се оползотворяват в земеделието и в зеленчукопроизводството тези отпадъци. И по този начин ще ни се падне малко и таксата на сметището в Братово. Финансирането е от? Финансирането е от европейски програми. Преди 10 дни подписах по 7-2 програмата за развитие на селските региони. На финален етап е рехабилитацията на над 33 км от Айтоския проход, пътят Провадия – Дъскотна. Той е най-удобната и кратка връзка за шофьорите от Варненска област с автомагистрала Тракия. Проектът се финансира по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 чрез Европейския фонд за регионално развитие и националния бюджет. Инвестицията е за над 24 милиона лева. За по-бързото му реализиране трасето е разделено на два лота 29 и 30. В лот 29 отсечката е дълга 16 749 км в областите Бургас и Варна. Началото на участъка е от моста над язовир Цонево при 49 км, а краят е при 65 км, недалеч от село Вишна в област Бургас. До момента на лот 29 е изпълнена по-голямата част от предвидените строителни дейности. В участък от 49 до 63 км приключват асфалтовите работи, както и монтажът на ограничителните системи, мантинели и пътни знаци. Посредством полагане на хоризонталната маркировка, основно ремонтирани са 6 моста, сред които са съоръженията над язовир Цонево, над река Камча и река Гермето. Изпълнени са 5 броя нови укрепителни стени. При 56 км са укрепени скатовете преди и след тунела в близост до село Билка. Работи се по уширяване на тунелния профил на съоръженията и укрепването му. След това ще бъдат изпълнени пътните и асфалтовите работи в тунела. Срокът за завършване на ремонтно-възстановителните работи на лот 29 е до края на ноември. Третокласното трасе осигурява транспортните комуникации на Провадия, на Девня и Варна, на Нови пазари, Зари Шумен Сайтус, Карнобат и Бургас и преминава през населените места – село Добромир и село Билка. С изпълнението на обекта значително ще се подобрят транспортно-експлоатационните качества на пътя. Ще се повиши безопасността и удобството при пътуване. Живи елхи ще са част от коледната украса на Бургас. В момента те се поставят по главната улица на града. Елховите клонки ще бъдат окичени с коледни топки. Специална система от прожектори и озвучаване в основата на дървчетата ще се грижат за доброто настроение и празничната атмосфера по центъра на Бургас. А светлините ще танцуват върху елхите в ритъма на музиката.
Автопортрет на Фрида Кало бе продаден от нью-йоркската аукционна къща Сотбис за почти 35 милиона долара. Това е рекордна сума за произведение на емблематичната мексиканска художничка, символ на феминизма. Най-скъпата картина на най-известната мексиканска художничка се казва «Диего и аз». Тя е от 1949 година, където началото й се появява ликът на съпруга на художничката. Диего Ривера изчупи рекорд за цена на нейна картина през 2016 година от 8 милиона долара. Това е превърна и в най-скъпото латиноамериканско произведение на изкуството в историята, продадено някога на търг. Предишния рекорд принадлежеше на картина на самия Диего Ривера, чиято творба «Лос Ривалес» през 1931 година бе продадена за 9 милиона долара. Автопортретите на Кало са известни със своя интензивен и загадъчен поглед, които направиха мексиканската художничка, феминистка икона, известна по целия свят. Речникът по английски език на Кембридж определи думата упоритост за дума на 2021 година. През 2021 година тази дума е търсена в речника повече от 243 000 пъти. Най-голяма вълна в търсенето е регистрирана през февруари, когато марсоходът на НАСА Персеферанс кацна на червената планета. Според менеджера на издателския отдел на Cambridge Dictionary, Уендалин Никълс признава, че се наблюдават скокове в търсенията на думи, свързани с актуални събития, като тези думи са по-малко познати. Затова е логично, че търсенията на думата са се увеличили след спускането на марсохода на НАСА. Точно както е необходима упоритостта, за да се приземи марсоход на Марс, така е необходима и упоритост, за да се справим с всички предизвикателства и смущения в нашия живот, причинени от пандемии, климатични бедствия, политическа нестабилност и конфликти, каза Никълс. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер!